Здравейте! Hello there! This exercise is for all of you who are training their buttocks. Това е едно упражнение за всички, които тренират мускулите на задните части. С него искам да помогна на тези от вас, които не са сигурни как да тренират дупе. I want to help everyone who wants to improve in their buttocks exercises with this video. You can spot the difference here between the ways of lifting and the kinds of weights I'm using. Може да направите сравнение между различните видове тежести и начините, по които държите дадена тежест и да подберете варианта, който ви кара да се чувствате най-комфортно и да следите резултатите, съответно да видите при кой начин на работа с тази тежест се чувствате добре, имате резултат. Това видео е помощно и няма намерение да ви задължи да го правите, освен ако не се чувствате комфортно. Никога не се преуморявайте и не допускайте излишна болка по време на упражнения. Don't let pain gain over you all the time. Be careful about how you